Педалите се монтират най-лесно последният начин. Ето велосипеда поставен на стойката, монтирана предна гума, монтирано кормило, след което разопаковаме педалите. Педалите са обозначени с ляв и десен, L и R, което е важно, за да може да се ориентирате кой педал от коя страна да сложите. Съответно, левият педал е от тази страна. Монтирането става последния начин. Хващате го с два пръста тук, слагате го. Обратно, виждате как е движението на велосипеда, обратно на движението на велосипеда. Ето по този начин. Обратно. Ето, резбата се хваща. След което с ключ 15 можете да дозавиете и да стегнете педала, след което е готов за експлоатация. По същия начин се монтира и педалът от другата страна. По абсолютно същия начин хващате го с двата пръста, слагате го обратно на движението на велосипеда. Ето, по този начин, виждате, то вече е захванато. С ключ 15 продължавате по същия начин. Ето, и можете леко да го стегнете. И това вече е готово.